Squid Game е вдъхновен от истинска история. Теорията се появи в мрежата след излизането на втория сезон на успешния корейски сериал. Доколко истина това твърдение? Пост на потребител в X гласи, че сериалът е базиран на реално съществуващ трудово-възпитателен лагер в Южна Корея от 1986 година, в който постъпилите са били държани в плен и са подлагани на постоянен тормоз. Потребител в TikTok посочва, че въпросният лагер носи името Братски дом и се намира в Бусан, Южна Корея. Лагерът се превръща в дом на много бездомни хора и деца. Той много наподобява концентрационните лагери, затова някои го наричат корейския Аушвиц. Потърсих в Google името на лагеря и видях, че той реално е съществувал. Намерих статия на BBC, в която е разказана историята на Хан Джонг Сун, един от оцелелите в лагера. В това интервю той разказва за различните видове изтезания, на които са били подлагани лагерниците. Опитах да намеря снимки на дома, но не открих изображения, подобни на тези, които се разпространяват в мрежата. Вместо това намерих тази снимка. Взех снимка от въпросната публикация в X и я анализирах с помощта на AI детектора SiteEngine. Резултатът е 85% вероятност, че снимката е генерирана от изкуствен интелект. Поставих същата снимка в търсачката TinyEye, за да се опитам да намеря откъде произлиза. Резултатът обаче не се появи, така че може да отсъдим дали снимките са фалшиви. Потърсих в Google интервю на режисьора на сериала и попаднах на статия на Variety от 2021 година. В нея режисьорът Хван Донг Хюк казва, че сериалът е вдъхновен от японските комикси Battle Royale и Liar Games. Съдейки по официалното изказване на Донг Хюк, сериалът не е базиран на лагера Братски дом. Такава институция в действителност е имало, но тя няма нищо общо с игрите в Squid Game. Ние в Тин мрежата за проверка на факти проверяваме внимателно информацията, на която попадаме в социалните мрежи, за да се борим срещу дезинформацията. Мислете критично и до нови срещи!